Фирма EcoCuPoint TM предлага единствените на пазара в България 100% биоетерични и сертифицирани масла за кулинарията на марките Оазис и Пранаром, както и биопродукти за здравето, красотата, за ежедневието и специалните моменти. EcoCuPoint TM води активна политика на промотиране и запознаване на хората с тези уникални биопродукти. Ние от EcoCuPoint всъщност предприехме една много така образователна инициатива и се включихме в практиките, които в момента се предоставят на студентите чрез една програма управление на човешките ресурси. Тази програма всъщност ни помага на нас, ние да си изберем най-добрите студенти и тя им заплаща за тази практика, което облегчава нас, работодателите. Нашата практика се казва нови хранителни технологии или биоетеричните масла в кулинарията. Това е едно ново направление. Всъщност така началото на това направление започна от FoodTech тази година. И там представихме работилници, където EcoCuPoint готви под надслова "Сготви си здраве". Биоетеричните масла за кулинарията са изключително полезни, тъй като са био, тъй като са свързани с това човека да е по-близо до природата. И практиката, която всъщност в момента предлагаме и на която имаме 5 студента, които избрахме от доста голяма група студенти, кандидатствали за нашата практика, е към Университета за хранителни технологии. Всички студенти тук са от този университет. Те имат различни изследователски проекти. Разглеждаме нови хранителни технологии за кулинарията и използването на биоетеричните масла. Много се радвам, че съм тук в момента. С колегата му правим страшно здравословни неща днес. Направихме 2 вида салати и една много популярна испанска супа в момента правим, която се нарича гаспачо. Използваме етеричните масла от босилек, бергамонт и лимонна трева, които са адски полезни, повярвайте ми, придават страхотен аромат и вкус на ястията. Днес на студентската практика при EcoCuPoint направихме 3 прекрасни рецепти, които са студена кухня, изключително здравословни. Едната от тях е торта тирамису по-карловски, понеже вътре в нея има етерично масло от роза, комбинирано с биоекстракт от ванилия и изключително лесна за приготвяне рецепта, много полезна за здравето, освежаваща и подходяща за всеки сезон. Днес с моите колеги приготвихме хрупкава грахова салата и включихме етеричното масло от бергамот. Днес с останалите колеги приготвихме много интересна плодова салата с биоетерично масло от лимон и роза, което се получи много интересно на вкус, тъй като лимона придава свежест, а розата остава малко по-встрани и носи един уникален български аромат и вкус. Това, което ни различава като EcoCuPoint, предоставяш практика, нови кулинарни технологии, е това, че това е единствената в момента научно-изследователска практика, която се предоставя. Практика, в която не се готви, готви се, но се готви с етерични масла, избрани неща. Готвят се продукти, които приготвят се, в смисъл измислят се продукти. Освен това, студентите получават много, т.е. проучват изследователски различни етерични масла, как се готви с тях, какви са здравословните ползи от използването на етеричните масла в кулинарията и не само, разбира се. Целта им е не само да предизвикаме тяхната изследователска и творческа натура, но и да опитат и да станат едни проводници на тази наша идея. Това, което ние всъщност целим, е да образоваме хората, че има такива етерични масла, че те могат да се прилагат в кулинарията и тогава това, което правите, всъщност става много по-ароматно. Не всички етерични масла стават за кулинарията, т.е. за ядене. Много е важно, когато искате да намерите такива етерични масла, да се информирате добре в различни медии. Освен това да питате търговците, тези етерични масла стават ли за ядене? Защото, освен това, най-важното нещо е те да са чисти, т.е. да не са разредени, да имат сертификати био задължително
Ние към момента използваме 2 марки етерични масла, които са за кулинарията. Това е Талазис и Пранаром. Имат особености, но и двете имат такива сертификати за кулинария.